Заради това е Hotspot City TV, ние сме в Playground. Как се казвате, момичета? Кристина, Даниела, Йоана. Коя ще каже песента? Ами, Дженифър Лопеш Папи. Кога ще поздравиш с нея? Целият Dance Code от град Бургас. Добре, някой... Какво целият, какво? Цялата група по танци. Може да покажеш някакви танци тук, нещо? Не, стрит денс. Стрит денс, давай. Да. Не, мерси, не мерси. Не. Тя е певица, тя може да пее. Може да пее, ще спее нещо. Добре. Rolling in the deep. Записа ли за втория сезон на X-Factor? Не. Запиши се. Ами аз в момента не мога да искам. Защо? Ами не знам. С друг формат. Добре, тайна, добре. Кога ще поздравите? Ами група Dance Code по танци от град Бургас. Някой по-специално? Ами, Станислав. Добре, ти? Ами, Оло Елен Плюн от Меден Рудник. Станислав? Не, не го познавам. А ти? И аз не познавам Станислав.